И както споменахме малко по-рано, вратарите се представиха на добро ниво, защитниците дори на още по-сериозно, тъй като ще видим, че първите трима при защитниците са с двуцифрен актив от индекс, нещо, което със сигурност не се вижда много-много често в нашите предавания. Все пак, на първо място с 12.65 Лучано Скуадроне, централния бранител на Берое, за втора поредна седмица печели нашата класация. Отново попадение от него, единоборство, въздушно едно, наземно едно, 7 пресечени центрирани, едно нарушение, буквално феноменално представено от Скуадроне. Твой коментар за неговата игра? Определено. Знаеш ли, имах много така възможност да наблюдавам матча на Берое и Славия в доста по-детайлно и аз съм доста впечатлен от работата, която са свършили в Стара Загора. Треньорът Рагуасас е сглобил изключително любопитен отбор за наблюдаване. Да, докато в първите няколко кръга този тим беше енигма за всички нас, които го следим българския футбол, но вече след като успяхме да се запознаем, минаха няколко кръга, успяхме да се запознаем с качествата на футболистите, селектирани на стадиона под Аязмото. Вау! Лучано Скуадроне е един от футболистите, които със сигурност ми направи много добро впечатление. Сейхас е другия футболист, който е барометър за отбора в момента в средата на терена. Ние ще говорим и за Майк Севайос малко по-насетне в предаването, но като цяло работата, която вършат в защита футболистите на Рагулас е невероятна. Трябва да кажем, че ограничиха отбора на Славия до няколко не много чисти положения. Белите, които играха с черния екип в тази среща, нямаха чисто положение. Почти нищо нямаха на своя актив, така че поздравления само за страхотната игра на Лучано Скуадроне, който увенча освен добрите си дефанзивни игри и с това много хубаво попадение. Втория в тази седмична ни класация, Цветомир Панов, също с попадение и то победно, и то срещу шампиона Лудогорец. Едно въздушно, три наземни гола, както споменахме, две пресечени центрирани, едно доставено и три нарушения. Общо взето, всяка една от графите срещу неговото име е попълнена. Гледайки тези цифри, какъв извод можем да си представим, да си направим за представянето на Цветомир Панов? Ключово представане в много важен момент от опитен футболист. Да не забравяме, че той трябваше да играе срещу футболистите, които са в най-добра форма за отбора на Лудогорец. Първоначално Бърнард Текпети, който беше титуляр. Впоследствие заменен от Кирил Десполов. Това без съмнение са двата основни мотора на отбора на Лудогорец в момента. Успя до голяма степен да ги неутрализира, а дори му остана време и да помисли за атака. Да помисли за атака, но това в кръга на шегата. Цветомир Панов е изключително важна част от отбора на Черно море вече доста години. Така, покрай него израснаха и още футболисти от академията, Виктор Попов, Мартин Дичев също, които са футболисти пряко на позиция, на която той играе. Така че невероятно важен футболист за отбора на Черноморе. Аз съм впечатлен от това, че продължава на високо ниво вече толкова време. За първи път бележи попадение в последните 5 сезона, така че това също е нещо любопитно. На трето място Елитон. Тук трябва да наблегнем на 9-те пресечени центрирания на бразилския защитник на ЦСКА 1948. Наистина феноменално представен. Не случайно и той има индекс от 10.33. На четвърто и на пето място Густаво Каскардо и Емил Виячки, също с много добро представяне от техните отбори с суха мрежа. Нещо, което пропуснахме, може би да отбележим, че всичките петима защитници са с суха мрежа. Каскардо с асистенция, пореден силен матч, Виячки пък получи шанс за изява срещу Етер, и макар че неговият тим изпитваше някои проблеми в защита, все пак суха мрежа, 4 пресечени центрирани за Емил Виячки. Тук слагаме темата и с защитниците.